дойде време за Божието Слово. Ще ви прочета от Левит, 19 глава, 17 стих. Да не мразиш брата си в сърцето си, да изобличиш смело ближния си, да се не натовариш с грях поради него. След това Притчи 28-23. Който изобличава човека, той после ще намери по-голямо благоволение, отколкото оня, който ласкае с езика си. След това Ефесяните, 5 глава, 11 стих. И не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. И последния стих, 2 Коринтяни 13:8. Не можем да вършим нищо против истината, но за истината можем. Амин. Скъпи братя и сестри, тази неделя продължаваме с темата погрешни представи за християнството и вярата в Бог. Миналата неделя говорих за някои погрешни представи, но ако ще Господ, ще продължиме не само тази неделя и следващите недели. Тази неделя ще започна с погрешните представи за изобличението. И друг път съм проповядвал за това, но първото нещо, което веднага трябва да кажа, е, че християнството изобличава греха, но не унижава човек. Както го правят хората в света. И точно тази граница често се губи. Ама някой може да каже, аз просто казвам истината. За дадена ситуация, за даден човек, докато всъщност нараняваш, унижаваш или убиваш човека с думите си. От друга страна, някой може да се страхува да изобличи греха изобщо, защото смята, че всяко изобличение е осъждане. И това е много често срещано. Аз не искам да съдя. Или някой, когато изобличи, казва, ти защо съдиш човек? И особено в интернет, когато виждаме как се изобличава някакъв грях или някакво неправилно учение и веднага има вярващи, които казват, не съдете. Исус ни показва истината. Трябва да бъдем твърди към греха, но насочени към спасението на хората. И тук първата погрешна представа за християнството и за вярата в Бога е: християнството означава да бъдем добри, любезни и да не казваме нищо, което може да засегне някой. Това е първата погрешна представа. Какво всъщност казва Библията? Исус изобщо не е бил човек, който избягва неудобните истини. Ако отворим Матея 23 глава, той многократно казва: горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери. И вижте, продължава: слепи водачи, безумни и слепи, варосани гробници, змии, рожби, ехиднини. Това са много силни думи. Осъдителни думи. И ако някой извади тези думи, тези стихове от контекста, може да попита: нали Исус учеше да обичаме враговете си? Нали ни учи да не обиждаме? Да, и точно тук трябва да разберем разликата между изобличение и обида. Изобличението и обидата не са едно и също нещо. Обидата казва: ти си нищожен, ти си лош. Изобличението казва: това, което вършиш, е грешно и те води към ада. Обидата цели да смаже човек. Изобличението цели да спре греха и, ако е възможно, да върне човека към Бога. Обидата унижава. Изобличението предупреждава. Обидата казва: няма надежда. Библейското изобличение казва: този път води в погибел, обърни се. Това е огромната разлика. В Матея 5 глава 21-22 стих
Исус ни показва колко сериозен е гнева, който проявяваме спрямо хората. Чули сте, че било казано на древните: не убивай. А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брата си, подлежи на съд, както е в някои преводи. И след това говори за презрителните думи към другия и осъждението. И Исус прави нещо удивително. Той не разглежда убийството само като действие на ръцете. Той отива към корена в сърцето на човека. И човек може никога да не е убил някого физически, но да го унижава с омраза, презрение, подигравки, обиди, постоянни словесни атаки. Някои са подложени на постоянни словесни атаки, и то в семейството. Истината е, че езикът може да се превърне в оръжие. И понякога човек може да остави другия физически жив, но да го убива с гнева си, думите и осъждането си. И изниква въпросът: но тогава как Исус може да каже, например, змии, рожби, ехиднини? И това е един от главните въпроси за изобличението. Ако Исус забранява презрителното, обидното и осъдително отношение, защо самият Той използва толкова силни думи? Обидни думи. Отговорът е: Исус не използва думите, за да излее лична омраза. Разбирате ли? Той изобличава духовното състояние и действията на хората, които водят други към заблуда. Особено фарисеите. И Исус назовава нещата с истинските им имена. Вижте какво им каза право в очите на фарисеите. Защото затваряте небесното царство пред хората. Изпояждате домовете на вдовиците. Пренебрегнали сте по-важните неща на закона, правосъдието, милостта и верността. Казва, отвътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Исус не ги нарича с обидни думи без причина. Той назовава конкретни духовни проблеми. Както казах, той не казва просто: вие сте лоши хора. Той ясно изявява какво правят, защо е грешно и какви са последствията. И това е същината на истинското изобличение. Изобличението към фарисеите на първо място е предупреждението за духовните водачи, за каквито са се представили и са били фарисеите. И това е много важно да бъде подчертано. Исус говори на хора, които имат влияние върху други. Те са познавали закона, получават народа, представят се като духовни водачи. Но проблемът е, че вътрешността не съответства на външността. Исус казва: почиствате външността на чашата и блюдото, но отвътре те са пълни с грабеж и насилие. Това е същината на проблема. Те изглеждат праведни в очите на хората, но не са преобразени отвътре. И затова Христос казва: очисти първо вътрешността на чашата и блюдото, за да бъде и външността им чиста. Амин. И това е много силно послание към всеки един от нас. Погрешната представа тук е: ако изглеждам по-християнски, значи съм християнин. От църквите го има, за съжаление. Фарисейското не е нещо, което е отминало завинаги. Не случайно Исус каза: преди всичко пазете се от фарисейският квас, който е лицемерие. Но Исус казва също: не започвай отвън, външно, започни отвътре. Така че ти можеш да имаш правилните дрехи, много добре да изглеждаш прилично, правилните думи да излизат от устата ти, правилната молитва, правилно да хвалим Бога, правилно поведение пред хората, култура, правилната, добрата религиозна среда, да бъдем в нея. И въпреки това сърцето ни да бъде далеч от Бога. Това беше проблема на фарисеите.
Те са прекрасен пример за това. И те не бяха невежи. Те знаеха писанията, постеха, даваха десятък, молеха се. Но Исус виждаше сърцето им. И сега е същото. Следващата изключително важна духовна истина е, че Исус не се страхува да нарече греха с истинското му име. Днес някои вярващи стигат до крайност, в която се страхуват да нарекат греха грях. И знаете ли как се оправдават? Знаете ли какво е оправданието? Това е просто слабост. Това е избор, неговия избор. Това е характер. Той човек си е такъв, ние го знаем. Или всеки си има мнение. Аз имам право на мнение. Това е моята истина. Или не трябва да съдим. Това са все оправдания. Но ако Библията нарича нещо грях, християнина няма право да го преименува, за да стане по-удобно за някой или за него. За съжаление, оправдаването на явни грехове, точно това е посоката на модерното християнство. И аз не съм вярвал, че ще го доживея това време да слушам такива неща от амвони и да се оправдават явни грехове. Скъпи братя и сестри, запомнете, че любовта не променя истината. Любовта не променя истината. Любовта казва истината по начин, който търси доброто на човека. Исус казва, Матея 7:1: не съдете, за да не бъдете съдени. Но когато Исус казва не съдете, не означава не изобличавайте. Това също е много важно. Защото същия Исус изобличава лицемерието. Следователно, не съдете не означава никога не различавайте доброто и злото. Никога не казвайте това е добро, това е зло. Иначе, как бихме могли да изпълним думите от Левит 19 глава 17 стих, който прочетах в началото? Да не мразиш брата в сърцето си, да изобличиш смело ближния си, да се не натовариш с грях поради него. Амин. Разликата е между това да изобличаваш греха и да постъпиш и да поставиш себе си на мястото на Бога като окончателен съдия на човека. Това е разликата. Исус първо говори за гредата в собственото ни око. Това е един прекрасен баланс. Преди да поправиш другия, Исус казва в Матея 7:5: лицемерецо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш съчицата от окото на брата си. Амин. И това ни предпазва от лицемерно изобличаване. Колкото искате, също го има. Защото има огромна разлика между това ти си ужасен грешник и да кажеш, братко, това, което виждам да вършиш е неправилно. Това е грях пред Бога. Да го кажеш с любов. Първото може да бъде гордост от гняв, от желание да натриш носа на някого. Второто може и трябва да бъде любов. Представете си дете, което лъже родителите си. И един родител казва, ти си лъжец, от тебе нищо няма да стане. Някои родители, за съжаление, го правят. И това е слагане на етикет върху личността. Другия обаче родител казва, това, което каза, не е истина. Лъжата е грях. Аз те обичам, но няма да нарека греха нещо добро. Искам да се научиш да говориш истината. Разбирате ли какъв може да бъде подходът ни? Тук има любов, плюс истина, плюс граница, плюс възможност за промяна, а не просто осъждение. И това е истинското библейско изобличение. Но нека да видим пример с приятел, твой приятел. Виждаш, че твой приятел върви към разрушителна връзка. Примерно да се ожени по неправилния начин, за не вярваш. Може да му кажеш,
твоя работа, не искам да ти се меся. Но любовта трябва да каже, обичам те прекалено много, за да мълча. Това, което виждам, ме тревожи. Може да ми се разсърдиш на думите ми, но предпочитам да рискувам да ме разбереш погрешно, отколкото да мълча, докато ти вършиш грях. Това е болезнено. Удари от приятел са искрени, казва Соломон, а целувки от неприятел изобилни. Премълчаването в такива ситуации не е любов. Защото някои си премълчават. Защото ще го засегнат, ще си изгубят приятеля. Нека да видим още един пример. Той е с апостол Петър. Матея 16 глава от 21 до 23 стих. От тогава Исус започна да открива на учениците си, че трябва да отиде в Йерусалим, много да пострада от старейшините, главните свещеници и книжниците, да бъде убит и на третия ден да бъде възкресен. И по-надолу. Тогава Петър го дръпна на страна и започна да го мъбре, като казваше: Бог да ти се смили, Господи, това никак няма да стане с теб. А той се обърна и каза на Петър: Махни се от мене, Сатана! Ти си ми съблазън, защото не мислиш за Божиите неща, а за човешките. И тук имаме друг изключително силен пример. Петър каза на Исус: Господи, това няма да стане с Тебе. Той не иска Христос да страда и да умре. По-човешки погледнато, думите му звучат като любов. Но Исус вижда нещо по-дълбоко. Той казва: Ти си ми съблазън, защото не мислиш за Божиите неща, а за човешките. Това нещо, колкото искате, го има в живота на всеки един, го е правил. Като Петър. Мисли за човешките неща. По-човешки Петър мисли добро за Исус. Може ли някой да го отрече? Обаче какво му каза Исус? Махни се зад мене, Сатано. Забележете обаче, Исус не казва: Петър, ти си Сатана. Исус разпознава духовното влияние, плътското в Петър и посоката на думите, които се противопоставят на Божия план. Амин. И само няколко стиха по-късно Петър продължава да бъде ученикът, когото Исус обича и използва. И това е много важно. Изобличаването на греха не трябва да води до отхвърляне на човека. Да, може да се стигне до отхвърляне и отлъчване, но това е когато съгрешилия продължава демонстративно да върши греха си и няма покаяние. Тогава дори е задължително. Следващия пример, когато Исус изобличаваше, е един от най-силните, защото не касае фарисеите, а неговите апостоли, неговите ученици. Матея 17 глава от 14 до 18 стих. И когато дойдоха при народа, до него се приближи един човек, коленичи пред него и каза: Господи, смили се над сина ми, защото е епилептик и зле страда, понеже пада в огън и често във водата, и доведох го при твоите ученици, но те не можаха да го изцелят. И по-надолу. Исус отговори: О, роде невярващ и извратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. Исус мъмра злия дух и той излезе от него и момчето оздравя в същият час. О, роде невярващ и извратен. Тук отново виждаме силата на Христовото изобличение. Ситуацията е свързана с учениците, които не успяват да помогнат на момчето, да изгонят демона. И Исус е дълбоко огорчен от неверието им. Но веднага след това прави нещо: доведете го тук при мене. И това е една прекрасна картина на Христовото сърце. Имаме изобличение. О, роде невярващ и извратен, и веднага след това: доведете го тук при мене. И
освобождението беше на лице. И това, ето отново разликата между Христовото изобличение и човешката жестокост. Защото на някой изобличението е жестокост. Човешката жестокост казва: ти си ужасен, махай се. Христос казва: това е грешно, това е грях. Сега ела при мен. Покай се. Тук искам да се спра и на премълчаването. Има момент, когато мълчанието се превръща в съучастие, в участието ни в чужди грехове. И това е много важно за всеки вярващ. А ако някой вижда насилие, злоупотреба, измама, духовна манипулация, ако вижда лицемерие, несправедливост, някакво разрушително поведение и си казва: не искам да обидя човека, затова няма да кажа нищо. Но знаете ли колко често го има? Или пък казва: ние трябва да сме неутрални, когато става за някакви политики или някакви събития. И това може да изглежда като че не трябва да наливаш масло в огъня, а действително знаете ли какво е? Страх и липса на любов, когато касае някой вярващ. А когато касае убеждение или неща, които трябва да отсъдим, това е неутралното положение на хладкия, който ще бъде избълван. Амин. И това е да застанеш зад неправдата против истината. Колкото искате го има. Вярващи го правят. Нагледах се и се наслушах. Особено когато става въпрос за политики, идеологии. Колкото искате го има. Любовта не винаги премълчава. Нали любовта всичко премълчава? Дама, когато касае лична обида към теб, може да премълчиш. Неща може да премълчиш. Но когато трябва да кажеш истината, не трябва да се премълчава. Любовта трябва да казва: това не е правилно или това е грях. И веднага след това трябва да последват думите: но аз няма да те изоставя. Аз не те отхвърлям. Християнското изобличение трябва да има за цел да се помогне на човек. Има обаче ситуации, апостол Павел казва на солунците, във второ Солунци, като съветваш един-два пъти човека, той като не приема, остави го. Такъв вече не може да направиш нищо за него. Да, и аз съм се опитвал. Казвам един-два пъти, 3 пъти се срещам, 4 пъти, 5 пъти с някой, опитвам се да му говоря и човека си знае своето. Апостол Павел казва: оставаш такъв човек. Християнското изобличение трябва да има за цел да се помогне на човека. И това е най-важният критерий. Преди да изобличим някого, трябва обаче да се запитаме какво искам да постигна. Ако отговорът е искам да го унижа, това не е изобличение. Ако искам да докажа, че аз съм прав, това също не е Христовия дух. Ако искам всички да видят колко греши, отново не е изобличение. Но ако можем честно да кажем: искам този човек да види истината, да се върне към Бога и да бъде спасен, тогава вече говорим за изобличение, продиктувано от истина и любов. Затова следващата важна истина за изобличението е, че любов без истина става ласкателство и лицемерие. Ако казваме: обичам те, затова всичко, което правиш, е приемливо, това няма нищо общо с библейската любов. Любовта не нарича злото добро, не нарича лъжата истина, не нарича греха свобода. Словото казва горко на този, който нарича доброто зло и злото добро. Да, ама някои наричат греха свобода. Наричат разрушението щастие.
Но също така истината е, че истина без любов се превръща в жестокост. Ето една крайност. Човек може да познава много добре Библията, но да използва стиховете като камъни, с които да замеря и вярващи, и невярващи. И той може да каже, аз просто казвам истината. Но тонът, отношението и целта му да бъде да унижи другия. И това показва, че истината е била превърната в оръжие. И затова апостол Павел казва, Ефесяните 4:15, като говориме истината в любов, да пораснем във всичко в Него, който е главата Христос. Амин. Като говориме истината в любов. И това е чудесният баланс. И истина плюс любов. Не само истина, не само любов, но истина в любов. Нека да видим един много силен въпрос към всеки един от нас, преди да кажем на някого ти грешиш. Въпросът е, искам ли да спася човека или да спечеля спора? Това е огромна разлика. Можеш да спечелиш спора и да загубиш човека. Можеш да докажеш, че си прав и човекът повече никога да не иска да чуе за Бога или да го изгониш дори от църквата. Защото си прав. И тогава трябва да запитаме какво всъщност спечелих. Как трябва да изглежда истинското изобличение на практика? Можем да го сведеме до 5 стъпки. Истинското изобличение на първо място е назоваване на истината. Истинското изобличение назовава истината. Казваш, това е грях. Второ, показваш проблема. И казваш, ето, защо това е грешно. На трето място, предупреждаване за последствията. Този път това, което правиш, води към твоето разрушение. Водите към проклятие, водите към гибел. На четвърто място, истинското изобличение не унижава човешкото достоинство. Ти си човек, за когото Христос умря. Ти трябва да му го кажеш с любов. И на пето място посочва пътя обратно. Има покаяние, има прошка, ела пред Христос. Това е изобличението, което има спасителна посока. Погрешната представа за християнството тук е, християнина трябва да бъде толкова любезен, че никога да не казва на човека, че греши. Изглежда, че не би трябвало никой да го направи, обаче идват при мене вярващи и ми казват, пасторе, кажи на еди кой си, че греши. Казвам, ти си му приятел, ти си му близък човек, що ти не му кажеш? Ами ще ми се разсърди. Аз да му го кажа. И какъв приятел си му, какъв близък си му? Библейската истина е, християнина трябва да обича човека достатъчно, за да не нарича греха истина. Трябва да кажеш на греха, че е грях. Ето още погрешна представа. Щом казвам истината, имам право да говоря каквото си искам. Тоест, както си искам да я казвам истината. Библейската истина е, говорете истината в любов. Амин. Най-важният въпрос към всеки от нас обаче е не кого трябва да изобличаваме, а какво има в моите думи. Христовата любов или човешкото презрение. Когато поправям някого, искам ли да го възстановя или да го унижа? Когато казвам истината, прави ли го това от любов или от гняв? Когато посочвам греха, виждам ли човека зад греха? И още по-дълбоко. Ако Исус стоеше до мен, докато говоря на този човек, бих ли използвал същите думи? Представи се, че отиваш да изобличиш някой, да кажеш нещо на някой. И си представи, че Исус е до тебе. Ще кажеш ли същите думи по същия начин? И това е един много силен вътрешен
изпит сами на себе си, да изпитаме сами себе си. И изводът, който можем да направим за всичко казано до тук е, че Исус не беше безразличен към греха, но Той никога не използва истината като разрешение да мразим човека. Той изобличаваше фарисеите, защото лицемерието им затваряше небесното царство и пред тях, и пред хората, които бяха под тяхно влияние. Той изобличи Петър, защото думите му се противопоставяха на Божия план. Той изобличи учениците си заради неверието им. Той изобличи религиозните водачи, защото поставяха външната религиозност над милостта, правосъдието и верността. Но същият Исус прощаваше, възстановяваше, изцеляваше, търсеше изгубените, плачеше с хората, даваше втори шанс и накрая даде живота си за грешниците. Амин! Затова християнството не е нито мълчание пред греха, нито жестокост към грешника. Християнството е да наречеш греха грях, да обичаш грешника, да предупредиш за последствията и да посочиш пътя към Христос. Амин! И най-силната мисъл до тук е: не всяка остра дума е изобличение и не всяко мълчание е любов. И истинското изобличение има за цел човек да види истината и да се върне към Бога. Амин. Исус не прави компромис с истината, но и не превръща истината в оръжие срещу хората. Амин. Ще продължа като поставя акцента върху истината. За съжаление, един от най-големите проблеми на днешното време е истината. Всеки си има своята истина, претендира, че има своята истина и библейски, и всяко отношение. Стихът в началото беше 2 Коринтяни 13:8. Защото не може да вършиме нищо против истината, но за истината можем. И какво каза всъщност апостол Павел? Тук има един много важен принцип. Апостола не казва: ние можем да решим каква да бъде истината. Ние решаваме каква е истината. Той казва: за истината можем. Или ние можем да стоиме за истината, да живееме според истината, да говориме за истината, да защитаваме истината, да отказваме да предадеме истината, да страдаме за истината. Амин. Затова следващата погрешна представа е: щом Бог е любов, истината не трябва да разделя хората. Да, но истината някой път разделя. Исус обаче казва в Йоанна 14:6: аз съм пътя и истината и живота. И забележете, Исус не казва просто: аз познавам истината. Той казва: аз съм истината. Следователно, когато защитаваме Божията истина, ние всъщност защитаваме Него. И това, което Той ни е разкрил за Бога. Истината на практика е най-важното нещо в живота ни. Затова трябва да я познаваме. И тук възниква един много важен и практичен въпрос. Как можем да отстояваме истината, ако не я познаваме? Не можем. Няма да можеш. Затова Исус казва в Йоанна 8 глава 31-32 стих: ако пребъдете в моето слово, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. И тук забележете последователността. Пребъдване в Словото, познаване на истината, свобода. Така че следващата истина за истината е, че истината не ни поробва. Съвременният човек понякога си мисли: ако ми кажеш какво трябва да правя, значи ме ограничаваш. Щом казваш на някой какво трябва да прави, ти го ограничаваш.
Но Исус казва, истината ще ви направи свободни. Не нещо друго. Не е първо политическата свобода. Защо? Защото лъжата може да изглежда като свобода, докато не се окажеш в духовен затвор и накрая във вечния ад. Много важно е да знаем, че християнина понякога трябва да казва не. Трябва да се научиме да казваме не. И това е част от отстояването на истината. Понякога трябва да сме твърди. Не мога да се съглася. Не мога да подкрепя това. Библията казва друго. И най-важното, не мога да нареча добро това, което Бог нарича зло. Тоест това, което е грях. Следващата истина за истината е, че има цена, за да стоиш зад истината. Това е едно от най-важните неща, които касаят истината. Ако истината винаги беше популярна, отстояването й нямаше да изисква смелост и плащане на цена. А понякога човек трябва да избира между истината и одобрението на хората. И тук погрешната представа за християнството и за вярата в Бога е истината е това, което мнозинството приема. Сега се сещам за стиха в Стария Завет. Да не следваш мнозинството, за да изкривяваш правосъдието и верността. Мнозинството може да греши. И много пъти греши. И историята е пълна с примери. Библията има примери. Ной не беше от мнозинството. Повечето от пророците не бяха мнозинството. Апостолите не бяха мнозинството. Исус със сигурност не беше приет от мнозинството. И затова и накрая викаха разпни го. Следователно, популярността и мнението на мнозинството не доказва истината. И цели народи застават зад някаква идеология, зад нещо, което е било не просто грях, сатанинска идеология. Обаче цели народи са заставали. Цели общества. Тук е много подходящ стиха. Римляните 12.2. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Това означава не позволявай на общественото мнение да бъде твоя духовен компас. Истината касае разликата между адаптиране и компромис. Адаптиране и компромис. Християнинът може да се адаптира към езика, към културата, към технологиите, към начина на общуване в дадено общество, към формите на служение в дадена църква, например. Но не трябва да адаптира Христос, Божието Слово и истината към това, което налага света. Това е световен проблем за християнството. И това е много важна граница. И апостол Павел сам е пример за това. В Галатяните 1 глава 10 стих той казва: у хора ли търся сега благоволение или у Бога? Или на хората искам да угаждам? Ако бях още угаждал на хора, нямаше да бъда Христов слуга. И това е невероятно силно. Не може едновременно да живееш за Божието одобрение и за човешкото одобрение. И то когато двете си противоречат. И следващата истина за истината е, че истината струва приятелство. И това е болезнената част от християнския живот. Понякога приятел може да ти каже: ако си ми приятел, ще се съгласиш с мен и ще ме подкрепиш. Вярващи отиват при свой близък и казват: ти нали си ми вярваш, бе? Той върши грях. Защо си против мене? Защото не го подкрепя. Абе, той върши грях, обаче иска, понеже му родина, да го подкрепи. Знаете ли колко пъти го видях? И истинската любов не означава: ще кажа, че си прав, дори когато знам, че не си, когато знам, че вършиш грях. И истинското приятелство казва: обичам те, но не мога да се съглася с това.
Но има опасност, когато пък прокламираме, че много държим на истината. Можем да се стигнем до гордост, че знаем истината. И някои дори казват, аз съм човек на истината. И това е опасно. Защото човек може да защитава правилното учение с неправилен дух. Може да бъдем надменни, може да бъдем груби, осъдителни, агресивни дори. И тогава ние защитаваме истината, но не приличаме на Христос. И стигаме до важния въпрос. Как практически да отстояваме истината на Словото? Първо, запомнете, като познаваме Словото и разбираме духовните истини. Тук се провалят много. Не можеш да защитаваш това, което не познаваш. Знаете ли колко е жалко? Той човек е не прочел Библията, но има претенции, че разбира духовни истини. Второ, като проверяваме контекста. Някои вадят стиха от контекста и го правят като лозунг. И като свържат два стиха, извадени от контекста, ето ти е еретичната доктрина. Трето, като бъдем готови да признаеме, когато не знаеме нещо. И това не е слабост. Не знаете какво е казал Сократ? Аз знам, че нищо не знам, ама някои това не знаят. Четвърто, като не изкривяваме текста, за да докажеме своята теза. Ама колкото искате го видях. Словото казва нещо съвършено ясно. Някой казват, ама то не значи това, бе. То Исус не е искал да каже това. Защо Исус не е казал това, което иска да каже? Някои неща са казани толкова пределно ясно, че човек трябва да чете Библията с затворени очи, за да не разбере. Но ето един много практичен тест, когато трябва да решиме дали да кажем нещо. Дали да кажем нашата истина, нашето тълкуване, например. Нека да си зададем следните въпроси. Това, което казвам, вярно ли е? Първо, дали е вярно. После, библейско ли е? Библията ли е? След това, не изваждам ли стиха от контекста? И четвърто, мога ли да понеса последствията, ако бъда отхвърлен, когато защитавам истината? Това е вече зряло отстояване на истината. И отстояването на истината започва от самите нас, започва от теб. И това е, може би, най-силната практическа страна, когато говорим за истината. Лесно е да кажеш, той или тя изопачават истината. Но първо трябва да попитаме, аз позволявам ли на Божията истина да изобличава мен? Защото ако искам да поправям всички други, но не приемам Божието Слово за себе си, аз не съм защитник на истината. Аз съм защитник на собственото си мнение. Колкото искате хора, които защитават собственото си мнение. И за Словото, и за политики, и за живота, и за философия, и за каквото искате. Така че следващата истина за истината е, че истината първо трябва да променя нас. Трябва да промени теб. Преди да кажем, Бог казва това на теб, трябва да сме готови да кажем, Бог казва това и на мен. Това е духовна зрялост. Друг пример за отстояване на истината е когато, например, сме в компания. И всички се подиграват на някой, клюкарстват за него, или още по-лошо говорят лъжи по негов адрес. И може да си замълчиш. Може да дори да се присъединиш. Или пък може да кажеш, не е правилно да правим това, или директно да кажем, че това не е истина. Преди години обажда се една вярваща по телефона, пастор, искам да си искам прошка от теб. Викам, какво е? Нищо не си направил. Не, вика, присъствах на разговор на Божии служители. Единият се хвалял какво зло ми направил на мене. И другите се смеяли. И тя присъствала. И си замълчала.
И вижте, обажда ми се и ми казва: пастор Веско, моля те се да ме простиш. Викам: прощавам ти, няма. Разбирате ли, там пастори, един се хвали какво зло ми причинил, че пращал полиция, че ме съдили, че не знам си какво по мой адрес правили. И другите се смеели. Ами, скъпи братя и сестри, колкото искате го има. И с вас сигурно са се случвали такива неща. Но ето една сестра, която намерила смелост, осъзнава че е участвала в чужди грехове. Как? Като си замълчава. Защото е знаела истината. Това също е отстояване на истината. Понякога тя изглежда много по-прозаично от големите богословски спорове. Ето един пример с царица Естир. Знаете, че тя можеше да се замълчи. Но ако мълчеше, нейният народ можеше да бъде унищожен. Това беше целта на дявола. И затова тя трябваше да рискува и положението, и сигурността си, и дори живота си. Но така тя застана зад истината. И това е отстояване на истината и правдата с цената, която трябва да платим. Друг пример. Пророк Даниил. Той също живееше в общество, което не споделяше неговата вяра. Особено на Навуходоносор и Валтасар. Но той не позволи царската заповед да го спре 3 пъти на ден да се моли на Бога. Дори тогава, когато това му костваше да бъде хвърлен в рова на лъвовете, той не спря. И го хванаха. И го хвърлиха в рова на лъвовете. Защо? Какво беше направил? 3 пъти на ден се моли. Разбирате ли, дявола как иска да убие вярата ни? Как иска да ни спре? Апостолите също са един истински пример. В Деяния, 5 глава, 29 стих, когато им забраниха да проповядват Христос, какво казаха на тези, които ги заплашиха? Деяния 5:29. Подобава да се покоряваме на Бога, а не на човеци. Когато човешката заповед, заповедите и законите на властите противоречат на Божието Слово, ние трябва да последваме Божията воля, Божиите заповеди. Някои много обичат но и време на комунизма. Колко било хубаво. Да, ама затвори, концлагери бяха пълни с вярващи. Само за това, че са вярващи. Вярващи бяха уволнявани, преследвани, интернирани. Някои казват: пасторе, на мен ме беше много хубаво. И аз му казвам: ами бил си млад, бил си влюбен, бил си глупав. Това е, което ти е харесвало от оно и време. Но нека да кажа, кой е най-големият начин да се отстоява истината. Това е нашият начин на живот. Това е твоя живот. Можеш да казваш: аз вярвам в истината, но ако хората не могат да видят истината в живота ти, ти не отстояваш истината. Нашия живот трябва да бъде свидетелство за истината. И накрая нека да ви задам някои въпроси. И е много важно какви отговори бихте дали всеки за себе си. Има ли истина от Божието Слово, която приемам само до когато ми е удобна? Готов ли съм да застана зад истината, ако остана сама, всички са на друго мнение? Тук е опасно обаче, защото някой застава за своята си истина, а не на Божието Слово. И държат, ама показваш им истината от Словото, обаче човека не приема. Не иска да падне по гръб.
Държи си на своето. Или запъва се като магаре на мост. Не трябва да бъдем такива. Следващия въпрос. Кое е по-важно за мен? Божието одобрение или човешкото? Познавам ли Библията достатъчно, за да различавам Божията истина от човешкото мнение? Или от моето мнение? Трябва да познаваме Библията. Мога ли да защитавам истината без да унижавам човека? Имам ли смирение да кажа не знам, когато наистина не знам нещо? Прилагам ли към себе си същата истина, която прилагам към другите? И това го видях много пъти. Знаете ли как? Някой нещо е сгафил, съгрешил. И виждам как хората го заклеймяват според Словото. Нали? Обаче, когато става въпрос за техен близък, изведнъж нещо така се променя. Много финно. А някой път не е финно, даже директно. И го защитават греха. Но ето още един много силен въпрос за лично изпитване. Когато истината на Бога противоречи на моето желание, кое от двете променям? Но ето, накрая да обобщя погрешните представи за изобличението и за истината. Първата погрешна представа. Да вярваш в Бог означава просто да бъдеш добър и да не противоречиш на никого. Библейската истина е да вярваш в Бога означава да бъдеш верен на истината, която Той е открил в Словото. Погрешната представа е, ако истината е неудобна, можем да я смекчим. Пасторе, не може ли да намерим нещо така? Идвали са да ми кажат, някак си да му дам разрешение да си направи това, което иска. Ама не ви говоря измислени неща. Библейската истина е, не можем да смекчаваме истината, така че да стане удобна за нас или за някой. И тук погрешната представа е, щом мнозинството мисли така, трябва и ние да мислим така. Библейската истина е, Божието Слово е мярката, а не общественото одобрение или мнение. И изводът, който можем да направим от всичко казано до тук е, че християнската вяра не ни позволява да защитаваме своето мнение и убеждение на всяка цена. Тя ни призовава да останем верни на Божията истина, дори когато това не е в наша полза и ще платиме цена. А стихът от 2 Коринтяни 13:8 стои в центъра. Не можем да вършиме нищо против истината, но за истината можем. Амин. И тогава въпросът към всеки един от нас става много личен. А ако утре Божията истина се сблъска с моето удобство, с моите приятелства, с моята репутация или моите желания, на чия страна ще застана? Защото именно там вярата престава да бъде само убеждение и се превръща в дела на вярност към Бога. Точно когато библейските истини се сблъскат с нашите желания, нашите разбирания, тогава вярата престава да бъде просто убеждение, се превръща в дела на вярност към Бога. Амин. Господи, благодариме Ти за всичко, на което ни учиш тази сутрин. Молиме Те да отвориш сърцата ни, да разбираме Твоето Слово, да сме наясно, че Ти изискваш от нас да изобличаваме. Когато някой се греши, да отидем и да покажем вината между него и нас насаме. Помогни ни да осъзнаем какво си заповядал и какво искаш от нас. Помогни ни да правим разлика между изобличение и духовно убийство. Помогни ни да виждаме истината за тези тежки думи, които Исус отправяше, Йоан отправяше, апостол Павел отправяше към висшестоящи дори. Помогни ни да разбираме
духовните истини такива каквито са, но най-вече ни помогни да отстояваме истината в нашия живот. Да отстояваме всяка истина, защото за всяко нещо в нашия живот има истина. Независимо дали касае Библията, духовните истини, дали касае живота ни, дали касае някаква човешка политика или идеология, винаги има истина. И много пъти вярващите си избират своята си истина, а не Божията. Помогни ни да виждаме това, да различаваме кое е добро и кое е зло. Наистина да преминем на твърда храна и чрез упражнения да обучиме чувствата си да разпознаваме доброто и злото. Господи, отвори сърцата ни да разбираме духовните истини в мощното име на Исус и за Божия слава. Амин.